Радиотеатърът представя Щастливият Ханс по едноименната приказка на братя Грим. Утро, господаря. Дал Бог добро, трудолюбиви Ханс. О, отново си станал много рано. Нахранил си животните, налял си прясна вода от кладенеца, издоил си кравите. Браво, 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 браво. Направо не знам какво ще правя, когато ни напуснеш. Наистина, господаря. Ти беше добър с мен, но... Уреченото време мина и вече искам да се прибера от дома при мама. Та ще те помоля да ми дадеш каквото ми се полага. Да, вярно. Ти ми служи честно и почтенно. Каквато беше службата ти, такова ще бъде и възнаграждението ти. Хайде, ласмен. Тежи само. Ето, вземи тази буца злато и бъди щастлив. Заслужил си я с честния си труд. Много сте щедър, господарю. Та тази буца злато е голяма колкото главата ми. Е, тя не ти е много голяма главата. Ще трябва да я увия в носната си кърпа и да я метна на гръб. Трудолюбиви Ханс, направо не знам какво ще правя. С Богом, господарю! Хубав е живот. Но щеше да е далеч по-хубав, ако можех и аз да пояздя. Чудно нещо е това ездата. Хем си седиш като на стол, хем не се препъваш в каманаците, а и не си късаш обувките. И докато се усетиш, си си вкъщи. Стой! Стой, стой! Добра среща, страннико! Къде си тръгнал сега, така, пешком? Чисто е тежък вързоп на гърба. Принуден съм, добри човече. Трябва да занеса този товар вкъщи. Вярно, вътре има голяма буца чисто злато, но много тежи. Изкриви ми рамото. А и доста се уморих. Тежка задача. Тежка. Обаче, знаеш ли какво? Хайде, искаш ли да направим размяна? Аз ти давам коня, за да ти е по-леко. За мяне ти ми даваш злато. Аз си мисля, че е честна размяна. Разбира се. На драго сърце. Но те предупреждавам, че никак не е леко. Да не съжаляваш после. Тежко е, тежко е. Тежко е, няма страшно обаче. Аз съм як, пък и живея наблизо. Сега, взимай юздата. И ако искаш коня да препусне бързо, цъкни му с език, е така. И му подвикваш. Хоп, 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 хоп. Подвикваш му. Хоп. Разбра ли? Да, да. А, така. Много ти благодаря. Няма защо. Винаги съм готов да помогна на човек изпаднал в беда. Айде. Няма по-голямо удоволствие от това да яздиш на воля из красивата природа. Не послушам съвета на конника и не накарам коня да препусне по-бързо. Хем ще стигна по-скоро при мама. Оп, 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 оп.
Стой, красавец. Мирен. Бррр. Как си, коннико? Имаш ли нужда от помощ? Ето, водя ти коня. Изобщо не искам да го видя този вихрогон. Трябва да ти призная, че не е никакво удоволствие това ездата. Особено ако налетиш на такава кранта, която само може да ти разбие бъбреците. И за награда да те хвърли на земята, да си струшиш главата. Никога вече в живота си няма да яхна кон. Не се плаши, мила ми Гретхен. Кончето е добро, само дето малко е буйно. Буйно било то. Е, виж, твоята крава е нещо друго. Вървиш си спокойно до нея, без да те е страх, че ще те ритне или хвърли на земята. А отгоре на това, всеки ден мляко, масло и сирене. Абе, живот! Какво ли не бих дал да се здобия с такова богатство? Така е. Богатство. Не ми се ще, но... виждам, че имаш сериозен проблем и ти предлагам. Ако искаш, разбира се, да ти дам кравата. Замяна ще взема кончето. Съгласен. Нямаш представа каква огромна услуга ми правиш, като ме лишаваш от тази кранта. Ама как? Как правя ти услуга, разбира се, как да не ти правя услуга? Нали сме хора, за това сме хора. Хайде, момче, хайде! Добри хора има на този свят. Ето, имам си красивата Гретхен. Сега ми трябва само къша и хляб. А той никога няма да ми липсва. Ако ли пък прегладнея, мога да ям масло и сиренце. Ожеднея ли, издоявам кравата и си пивам млекце. Какво може да иска повече човек от този живот? Че жега. Направо не се издържа. Я да се отбия до това изсъхнало дърво, да издоя кравичката и да се разходя с малко млекце. Ето така. Стой мирна, миличка. Добре де, добре, малко съм непохватен, но и ти ми помогни. Бъди добра, посни маничко млекце на жадния Ханс. Какво правиш? Ей, добри човече! Какво те е сполетяло? Остави се. Опитах се да издуя кравата, а тя за благодарност ми нанесе страшен кътч. Добичето му с добича. Абе, я пий ни една глътката да се посъвземеш. Кравата ти няма как да пуска мляко. Я виж какво старо добиче си взел. Бива го само за впрягане и за луканки. Ами, аз откъде да знам? Откъде да знам? Еми да, откъде ще знаеш? Прав си и за луканките, че и пържолки може да има. Но аз не обичам кравешко месо. Да, кравешкото месо... Много ми е сухо. Сухо е кравешкото, да. Виж, едно прасенце е друга работа. Абе, как бе прасенце? Разбира се, че прасенцето е друга работа. Свинското месо има друг вкус. Да не говорим пък за наденичките. А, виж, за наденичките си прав. Слушай, виждам, че не можеш да се оправиш. Абе, защо да не ти помогна? Готов съм да ти дам прасето срещу старото добиче. Колко си доброжелателен. Е, моля ти се сега. Но ме е страх да не съжаляваш. Е, как ще съжалявам? Моля ти се, айде сега, нали за това сме хора, да си помагаме? Ето, това се нарича приятелство. Така е, сега за приятелство човек какво ли не прави? Добър съм, направо! Вземай кравата и нека Бог да те благослови за добрината ти. Айде, Бог да те пази! Странно нещо е живот.
как всичко се нарежда според желанията ми. Що ми се случи някаква неприятност, веднага след нея идва нещо добро. Милостив е Бог. Добра среща, благородна девойко. Чак пък благородна, дал Бог добро, момко. Накъде е така с тази гъска? Тръгнала съм при Леля. Поканили са ме на детска кръщавката, рекох да занеса подарък тази гъска. А вие, господине, накъде така с това сладко малко прасенце? Ама много е сладко, нали? Много. Преди малко го размених. Един господин ми го даде срещу дръглива крава. Представете ли си? О, така ли? Много интересно. Да, прибирам се от дома след 7 години ратайска работа. Да ви кажа, благородна девойко, с много добри хора се срещнах. Ама много добри и великолепни размени извърших. Щастлив човек сте вие. Аз последните няколко месеца се занимавам с огояването на тази гъска. А вижте я само колко е тежка, едва ми я нося. Жива мъка. Но се надявам, че който хапне от нея, като се опече, дълго-дълго ще си облизва пръстите. Ау, да. Тежичка е. И добре изглежда. Но пък и моето прасе си го бива. А, виждаш ми се добър човек. Та слушай, работата с твоето прасе не е твърде чиста. В селото, през което минах, откраднали днес едно прасе от кочината на кмета. Опасявам се, че е същото, което държиш за въжето. Ау... Ами аз не знаех, че... По-лошото е, че са разпратили на всички страни хора да го търсят и лошо ти се пише, ако те пипнат с прасето. Най-малкото ще те тикнат в дранголника, ако не ще те набият стояги. Ау, да му се не види макар. Макар, не макар да му се не види. Моля те, помогни ми в бедата. В голяма беда си, в голяма, голяма беда. Искам да ти кажа, много голяма е бедата. Моля те, ти си добро момиче. А, добро момиче, много съм добро момиче. Ама съм добро момиче, съм, да. Ама съм момиче. Е, да, ама си от този край. Да, тукашна съм, тук съм отраснала. Тук съм, от как се помна, тук съм. Ще се оправиш по-лесно от мен. А, ще се оправя, нали съм момиче, пък съм и добро момиче. Къде ще се оправя, ама пък оправям се сама, се оправям. Моля те, вземи прасето и ми дай гъската. Как ще взема прасето, ма? Това прасе, голяма беля с това прасе, голяма беля да ти кажа, ама с гъската, па за гъската е абсолютно, знаеш колко месеца съм я огоявала тая гъската, а прасето то, голямата беля, ама, ох, дай прасето и изчезвам. Какво добро момиче! Браво! Браво! Сега като поразмисля добре, аз пак печеля повече от тази размяна. Първо, хубаво печено. Второ, с многото мас, която ще пусне гъската, ще можем да си мажем хляба поне 3 месеца. Накрая и хубавата бяла перушина, с която ще ми напълнят възглавницата, те ще заспивам сладко-сладко. Пък и мама има да се радва. Много се изморих. И гъската се оказа много тежка. Пък и тези непрекъснати търговски машинации и размени изискват бърз ум и съобразителност. Наистина се изморих. Като се прибера от дома, ще взема да стана един търговец. Явно ме бива. Та съм стигнал до някакво село. Бързо да тръгвам, че както съм прежаднял, една ледено студена халба ще ми дойде идеално. Тъпи глави то час и кратуни прогнили. Добър ден, Точиларю. То час. Виждам, че ти върви работата, щом точиш и пееш. Ножове точа му ти кивили. Явно ти е леко и весело на душата. Така е. Златен ми е занаята. Златен.
Добрият очилар е човек, който колчен бръкне в джеба си, напипва пари в него, а и работа винаги се намира. Ами ти, къде купи тая хубава гъска? Не съм я купувал. Не, не. Размених я за едно прасе. Прасе. Да, прасето откъде се взе? Взе го срещу крава. Прасето. А кравата? Откъде се взе кравата? Размених я за един дръглив кон. Кравата за кон. Дръглив. Ама кон. А коня пък откъде се взе? Ами, за него дадох буца злато. Буца злато. Голяма колкото главата ми. Голяма колкото главата ти. Да ти кажа честно, много неудобна буца злато. Изкривих се да я мъкна. Буца злато? Да. Аз нещо взех да се обърквам. А това злато откъде се появи? Това ми беше заплатата за 7 години вярна работа при моя господар. Накрая се разплатихме и аз поех към къщи. Умръзна ми все да работя и то по чужди къщи, а и да си призная, страшно ми е домочняло за мама. 7 години. 7 години. Буца злато. Буца злато. Кон. Кон. Крава. Крава. Прасе. Прасе. Гъска. Гъска. Браво. Не са малко грижовните синове. А си умен. Намирал си му всеки път лесненат. Но аз да ти кажа. Значи, истинското щастие за човек се крие в парите. Не ти ли дрънкат весело в джобовете парички? За никъде не си, от мен да го знаеш. Сигурно си прав. Но как да се здобия с пари? Помогни ми, ти си мъдър и опитен човек, моля те. Как да се здобиеш пари? Такъв съм си аз, такъв. Винаги помагам на хората, ще ти помогна и на теб. Сега, слушай, много е просто. Ставаш точилар като мене. Благодаря ти за съвета. Но аз нямам никакви инструменти. Добре. Сега, спокойно, ще ти помогна. Той не ти трябва кой знае какво. Едно точило, другото идва от само себе си. Пък, за твой късмет, аз имам тук едно. Но то ми се вижда повредено. Повредено. Къде разбираш повредено? Какво му е повреденото? Нищо му няма. Малко е счупено. Наистина. Ма това не пречи. Замяна. Изобщо няма да ти искам нищо друго, освен гъската. Напълно равностойна сделка. Съгласен ли си? Иска ли питане? Да, аз ще бъда най-щастливия човек на земята. Най-щастливия. О, какво повече ще му мисля? Щом колчен бръкна в джоба, ще вадя парички. Колчен бръкнеш в джоба, вадиш парички. Ай. Така ще мога и жена да си намеря. Ма ти и жена ще си намериш. Кой отказва на умен мъж? Никой не отказва. И то с пари в джоба. А с пари в джоба? Вземай гъската и ми давай точилото. Хубаво точило. Знаеш колко години вярно ми е служило. Ма пък и ти си умен. Бързо схващаш. И за да видиш, че съм добър човек, освен точилото, ти давам в добавка онзи камък, дето лежи на земята. Кой камък? Той е камък. Той е камък. Ама... Взимай. Великолепен камък. Идеален. Знаеш ли колко е здрав? Тежък е, ама е здрав. На такъв камък можеш да чукаш здравата. Да речем... аз не се сещам. Ма със сигурност можеш да изправиш стари пирони на него. Взимаш го и го пазиш добре. Благодаря ти, благородни точиларю. Благодаря ти. Боже, какви добри хора имало по широкия свят. Щастливец съм аз. Ма щастливец си ти. Thank you.
страшна жега. Да имаше сега една биричка. Ай, как тежи този камък. Ще ми откъсне ръцете. Едва се влача, а? Ама ще се убия някъде с тези камъдаци. А какъв глад започна да ме мъчи. Направо не е истина. Ей, е сега кравичката да беше тука да си издуя малко млекце. Ама тя нали не пускаше млекце тая кравичка. Ами кончето ако беше тука сега с мене, да не се влача така в този пущиняк, да го яхна, то после да ме ритне, да се изтъркуля в кръсталаците, а? Ами ако гъщицата беше тук, каква супичка щях да си направя от нея. Ама пък господарката и колко беше хубава. Но аз съм щастлив човек и все ще му намеря изход от трудната ситуация. Ето, просто тръгвам и... Какво е това? А? Малинак. Колко са сладки малинките. Казах ли ви аз, че съм щастлив човек? Колко му трябва на човек? Да хапне, да пине. А пък като си има камък и точило, живот. А, ето това какво е. Кладенец. Казах ли аз, всичко ще се нареди. Я, колко е бистра водата. Но първо да оставя камъка и точилото на края на кладенеца, да не ги повредя нещо. Пък после ще си отдъхна. Ще се освежа с глътка бистра водица. Разкош. Прави са хората, като казват, че от бистрата вода по-хубаво няма на този свят. А така! Паднаха в кладенец и камъка, и точилото. Чудесно! Най-сетне се освободих и от последния товар. Е, има ли на света по-щастлив човек от мен? Има ли нещо по-хубаво от това да си свободен? Ето сега вече мога с празни ръце и с леко сърце да се прибера у дома и да зарадвам мама. Слушахте «Щастливият Ханс» по едноименната приказка на братя Грим. Драматизация Стефан Белов. Редактор Теодора Димова. Участваха артистите Нели Монеджикова, Анна Вълчанова, Ива Караманчева, Пламен Манасиев, Любомир Сапунджиев, Георги Михалков. В студиото работиха Таня Павлова, Никола Великов, Велислав Гълъбов. Музикална и звукова среда Иван Драголов, постановка Георги Михалков.